Добре, дошли на първото коледно парти на ден това звана. Ние ви приветстваме. Надяваме да се скажете перфектно. Тази вечер ще има много танци, игри, забавления, танци и томбола. И пак танци. Да, ще кажа нещо. А, тя да чеши! Да. Ами в Гранд Мол, да. Значи качвате се, чакайте само за секунда. Да, ще взема да ви начертая схема. Значи, в Гранд Мол влизате през хода, пътя на асансьора, втори етаж. Крамер, знаете, да, Крамер, срещу Крамер обаче. По така, помощто, надясно, и сте там. Втора зала, записахте ли? Не, я се записах. Окей, айде, чао. Не, кошулата! Арманца! Ай, ще ги върна за всеки случай. Ай, да, благодаря. Питам, яли ли сте, пили ли сте? Тук имаме... Много хубава пицета, грея новинце и други такива, е гноги. Ако не сте яли, като мене, може да хапнете, с другата ръка ще ежда те по-лето. Аз ще беля едно баначе, ако нямате нещо против, нали ще го хапна. Само набързо, да, чупам го. Набе. Не, нямам жена. Ще ти покажа как се яде ябълка. Малко ми е похватен днес, съжалявам. Да. Тук има и жални хора. Примерно аз искам днес да допина. Предполагам, че не се познаваме всички, затова предлагам да се запознаем. Примерно, може да го направите
като се разхождате в залата и като видите някой непознат човек, просто се запознаете с него. Ето така. Казах и непохвата съм днес. А ние може да минаваме да ви правим снимки, може и да не минаваме да ви правим снимки. Ще видим какво ще правим. Ние по принцип сме много сръчни, сега ще ви покажа как правим снимки. Да? Мали Олимпич. Трябва да чакам само за ти. Снимаме. Заберете си малко. Фотоапарата е наобратно. Заберете си тези. Тито малко и тези там. Ай, ще направим на фотошоп. Фотоапарата е наобратно. Наобратно е. Не наобратно е. Наобратно е. Куф, тама, помехме си, да. Окей, можем да пуснем музика, да се позаболяваме, да се запознаваме с нови хора, с момчета Атака. И да след малко ще има музика, ще има игри. Очакваше всичко неочаквано. И се надявам всички да се забавляваме. Аз вече много се забавлявам. Малко. Уууу!